Тоя кладенец или беше много дълбок, или тя падаше толкова бавно, че имаше време да се оглежда и чуди какво ли ще й се случи след това. Коя си ти? Не зная, госпожо. Зная само коя бях, когато станах тази сутрин. Но струва ми се, от тогава съм се изменила вече няколко пъти. Кой път да поема от тук? Зависи къде искаш да стигнеш. Няма значение. Тогава няма значение и кой път ще поемеш. Стига да стигна някъде. О, това със сигурност ще се случи. Стига да вървиш достатъчно дълго. Колко дълго е завинаги? Понякога само една секунда. Колко дълго е завинаги? Ако всеки си гледаше собствената работа, светът щеше да се върти много по-бързо. От друга страна, ако беше така, можеше да бъде. И ако беше, щеше. Но не е така. И след като не е, значи няма да бъде. Не тъжи. Рано или късно всичко ще стане ясно. Всичко ще си дойде на мястото. И ще се подреди в красива схема, като дантела. Ще се изясни за какво е било нужно всичко. Защото всичко ще се окаже правилно.